това предаване имаме възможност да показваме добрите примери. Аз продължавам да се обучавам на темата европейски проекти. За това е време да ви представя следващият ни гост, с когото ще говорим за областният информационен център. Добре дошъл, казвам на Велизар Петров. Добър ден. Добър ден, честит празник. Честит празник и на вас. Денят на Европа. Подходящо време да си говорим за европейски фондове и за европейски проекти. Вие сте управител на областният информационен център в Пловдив. Нека да започнем от тук. Каква е неговата задача? Разбрах, че съществувате от 2010 година, 11-та? 2012 година. Също стартирахме. 3 грешки в едно изречение допуснах. Това и друг път ми се е случвало, но кажете сега за центъра. Но както стана вече ясно, той е един от успешните проекти на община Пловдив. Всъщност той се финансира по оперативна програма Техническа помощ, която от своя страна се съфинансира от Европейския фонд за регионално развитие и е част от мрежата 28 областни информационни центъра, които се работят на територията на цялата страна. Областен информационен център Пловдив работи в 80-те общини на областта. Най-общо казано, предоставяме информация по отношение на кохезионната политика или така наречената политика на сближаване и по отношение на оперативните програми, които действат в страната. Възможности за кандидатстване, къде може да се намери информация и така нататък. Тоест, какви хора очаквате и какви хора идват при вас, за да търсите информация? Искаме се да ги таргетираме, за да е ясно на зрителите всъщност, че те в момента от зрители могат да се превърнат в бенефициенти по някой европейски проект. Първо искам да кажа, че ние не очакваме, ние директно отиваме. Тъй като, много добре казано. Тъй като наша основна цел е да направим минимум по 2 посещения във всяка една от общините на областта, където всяка година правим информационни, които дават информация за съществуващи схеми за финансиране, дават повече информация по отношение на политиката на сближаване. И идеята ни е всичките тези сложни терминологии, които така или иначе малко или много плашат гражданите и така наречените бенефициенти или ползватели потенциални по оперативните програми, да ги предадем на един разбираем език. Всъщност, още в началото с нашите колеги се договорихме, че ще говорим на разбираем език, ще предаваме сложните терминология на разбираем език на всички, които се интересуват и като запазена марка на областния информационен център стана и слогана областен информационен център близост до хората. Така че освен в нашия офис, който се намира на площад Централен, бившия партиен дом, на партерен етаж, ние ходим и по места, организираме по места такива срещи и запознаваме всички, които се интересуват с тематиката с еврофондовете. Поздравявам ви за идеята и за цялостното осъществяване, защото вие сте точно това звено, което липсва между разговорите, които ние, журналистите в медиите, говорим за европейските фондове и хората, които си казват къде да намерим информация. Ето, къде? При вас. Да. Това е наистина чудесно. Разбрах, че завършва първият информационен цикъл. Какво означава това? В навечерието сме на специална пресконференция, на която вие ще разкажете повече, но все пак да изпреварим събитията. Всяка година, както казах, ние имаме по план минимум 2 информационни събития да правим във всяка една от 18-те общини на област Пловдив. Тъй като идеята е да се еднакво качествена, еднакво всеобхватна информация, ние се опитваме тази информация да я групираме в информационни цикли. Така че първото обхождане на 18-те общини е всъщност един информационен цикъл, който приключихме вече за тази година и смея да кажа, че с изключително голяма посещаемост и изключително добър интерес от страна на всички, които желаяха да научат нещо повече. И това е само началото? Това е началото за тази година. Да. Какъв е сегашният програмен период, който всъщност завършва именно през 2013 година, ако пак не греша? Не грешите. Този път грешката е верна. Този програмен период е всъщност от 2007 до 2013 година. Предстои следващ програмен период, който е от 2014 и 2020 година. Така че в момента се намираме в един изключително важен момент.
в който предстои програмирането на следващия програмен период. И тук е изключително важно и място на областния информационен център, тъй като освен това да предаваме информация, ние имаме като задача, като дейност да осъществяваме контакт с междинните звена и с управляващи органи на съответните оперативни програми и да направим своеобразна връзка, своеобразен мост между хората, които са реалните ползватели на средствата, до хората, които всъщност ще програмират следващия програмен период. Така че ние сме звеното, което дава обратната връзка какво да се случи. Искате да ми кажете, че все още не е програмиран този период и ние можем да му повлияем? Можем, все още. В момента тече този процес, в който се програмират отделните оперативни програми. Как може да стане това? Ами, как може да стане? По най-различни начини. Било по време на наши събития, когато ние сме по места, когато ние се срещнем с хората и разберем какви проблеми до този момент те са срещнали в своята работа и какво ги е спряло примерно до този момент да кандидатстват по дадена оперативна програма. Ние можем да предадем тази информация, за да може това да се направи по-улеснена процедура, по-добре да бъде обяснено, ако това е проблема, за да може нещата да се случват в крайна сметка. Това наистина е чудесно. Като цяло в момента казахме, че завършва програмния период. Да разделим, че трябва сега да чакат хората да започне новия или все още могат да работят сегашния? В никакъв случай няма да чакат. До 2013 година всъщност има възможности за кандидатстване по различните оперативни програми. Освен това е важно да се каже, че в този момент биха могли да се разработят и готови проектни предложения за следващия програмен период. Това беше всъщност един научен урок от наша страна. В предния програмен период се получи една нулева година, когато имаше нулева усвояемост в началото на периода. Това се случи, защото нямаше готовност с готови проектни предложения и идеи. Ето защо... Просто сме стояли и сме чудили, има ли ги тия фондове, няма ли, нищо не сме Нормално е, във всяка една от страните на Европейския съюз, когато в началото са се включвали в тази възможност да ползват тези фондове, имало този луфт, тази нулева година. Въпросът е, ние учейки се от тези грешки, след това да не ги повтаряме. Ето защо по някои от оперативните програми дори вече има разработени набори от готови проектни предложения, които още със самото стартиране на новия програмен период ще могат да бъдат финансирани. Кои са тези програми най-подходящи за нас, за българите или пък конкретно тук за Пловдив? Много е така общ въпросът, тъй като всяка оперативна програма е насочена към конкретни ползватели и конкретни така наречени бенефициенти. Добре, тогава така да задам въпроса. Коя е програмата, по която най-много работи? По всички програми работим. Това е много добре. Не изоставаме. Дори бих искал да кажа, че в този програмен период има над 100% договореност на всички средства, така че със сигурност няма да връщаме средства на Европейския съюз, а имаме една изключително добра усвояемост на тези средства. Нещо друго на мен ми се иска да кажа, че всъщност ние обикновено говорим за евросредствата като нещо, което е даденост и което Европейския съюз ни дава. Така. Но всъщност забравяме една такава малка, според мен важна подробност, че България също внася своята вноска в Европейския съюз. Така че работейки с европейските средства, ние всъщност работим и с българските средства. И трябва да внимаваме, да не ги пилеем. Или при всички положения да ги вложим по оптимален начин. Защо ми се струва, че програмата конкурентоспособност е все пак една от най-позитивните за българския бизнес? Понеже оперативна програма конкурентоспособност основно обслужва бизнеса, всъщност те са основните ползватели на тази оперативна програма. Тя ще продължи в новия период? Със сигурност ще продължи в новия период, като просто ще има малко изменение в наименованието. Всъщност така или иначе през следващия програмен период ще се запазят до голяма степен
дейностите, които се финансират по оперативните програми. Ще настъпят известни изменения по отношение на наименованията, на тематичните цели, но така или иначе ще се финансират почти едни и същи неща, които и през този програмен период. Нещата ще се развиват. След малко ще се върнем тук с повече конкретика за дейността и за някои интересните проекти, които са се случили. Как и по какви механизми работи областният информационен център за структурните фондове на Европейския съюз, ще научим от неговия пиар, колегата господин Митя Иванов. Защо решихте да посетите информационният? Имам проблеми с жилището. То е старо и отвънка много се разпадна. Нямам средства да го санирам и търся помощ. Има там някакви условия такива да кандидатствам и затова се радвам. Полезна ли ви е информацията, която ви предоставят? В процес на информацията, да. Имате възможност да кандидатствате по тази програма, отговаряте на всички условия, които са необходими. Трябва да направите, да свикате общо събрание, на което общо събрание да се вземе решение, че ще се включите в програмата. Дава се заявление, което е в така наречения програмен менеджер. Този програмен менеджер, там се подават документите, ще дойде екип. Интересуваме се от проекта енергийна ефективност. Искаме да санираме нашия блок и затова дойдохме тук да попитаме за условията, какви са възможностите, какви са изискванията, на какво трябва да отговаря и какво зависи от нас и какво зависи от Министерството. До момента кой е оптимистичният момент и кой е по-така затруднителният? Оптимистичният е този, че наистина можем да кандидатстваме, отговаря. Притеснителният, че само 180 сгради в страната биха били одобрени и се надяваме ние да сме една от тях. Тъй като доста нашумяват последно време по екраните на телевизията, и просто искахме да се информираме дали ще успеем да свършим това нещо, за което сме дошли. Има ли шанс? И за мен е много малък. Защо? Но ще опитаме. Защо? Какво мислите, че така най-ще затрудни реализирането на проекта? Точно този процент, който е доста малък за самата страна за реализирането. И също, че процедурата според мен, поне по информация на Министерството, е доста дълготрайна. В срок от време. Но ще пробваме. Озрял ли е българина, така да кажа, грубо? Ами не съвсем. Не съвсем, но се надявам, поне ние в частност и нашите два входа, които трябва да кандидатстват, да са озрели и да можем да реализираме този проект. Благодарна съм на експертите в този областен център, защото получаваме експертна помощ, информация за всички такива програми, които са оперативни. Дори когато имам личен проблем, идвам тук, пак свързан с програми и проекти. Те ме насочиха, когато беше обявена схемата за безграници, компонент 2, компонент 1, втора фаза, и благодарение на тях подготвихме проекта ние, като разбрахме, и вече от 1 май стартира проекта, за което сме благодарни. Проектът е ноу-хау от една чешка организация за работа с работодатели, които наемат или не наемат безработни роми. За да търсим проблема защо? За равно третиране е проблема. Етнически толерантен работодател. Добри практики за равно третиране. Искам да наприемат такива, каквито сме. Защото знаете, че ромите всъщност са добри специалисти и в строителството, и в шивачеството, и в много други специалности. Оценката, която те дават за нас, е голям стимул за нашата работа. Когато ходим по малките населени места, малките градове, много добре наприемат всички, което също нас много не ласкае. Разбират ли ви? Ето това е проблема, че този сложен административен език трябва да го принизим възможно на най-разбираем човешки език, да говорим не с сложни термини като бенефициенти, като структурни фондове, кохезионна политика. Това всичко трябва да го смелим и да го поднесем по възможно най-разбираемия начин към хората, защото ние се срещаме с хора, най-обикновени хора, широка общественост, неправителствени организации, както Албена Костинова е тук днес,
Наистина помогнахме, като дадахме информация, че ще се отваря схема, по която може да кандидатства. И самия факт, че тя е тук, не стига, че тя е благодарна, че това, което правим. Виждаме по този начин смисъла на нашата работа. Много безработни идват, които се интересуват по възможности да работят по проекти, които са чрез агенцията по заетостта. За жалост в момента няма чак толкова голям избор, но до преди няколко месеца имаше такива доста възможности. Нали? С новия програмен период очакваме също да се отворят такива възможности за работа по проекти с европейско финансиране. Мога да дам пример с водните проекти, които ние така или иначе сме давали информация, че има възможност да се кандидатстват по тези водни проекти. Раковски, Сопот, Хисаря, това са все големи общини, които вече успешно работят по тези водни проекти. Частни лица също идват при нас да им дадем информация, но ние по принцип нямаме право да говорим за програмата за развитие на селските райони. В най-общи линии така изслушваме хората и ги пренасочваме към колегите от Държавен фонд земеделие, защото при тях приоритет е програмата за развитие на селските райони. Наш приоритет в работата са 7-те оперативни програми. Нашия информационен център разполага с 4 компютъра, които са с тачскрин екрани и са абсолютно безплатни за ползване от всички наши посетители. Тук могат безплатно да ползват интернет, да търсят най-различна информация, свързана с оперативните програми и с възможностите за кандидатстване. Ако не могат да се справят, ние им помагаме с наша помощ да сърфират и да си намират необходимата информация. Технологично сте много напреднали. Виждам, че и хората разчитат на вас за информация, за помощ. Изключително приятно, когато видиш положителните отзиви на хората, които са дошли при нас. Да преминем към практичните съвети. Какво трябва да знаят хората, които искат да пишат проекти и да участват по някоя програма? Всъщност, какво им казвате, когато на място отидете при тях? Обикновено зависи за какви проекти става въпрос, тъй като всеки проект си има своя специфика, която би трябвало да се спазва, но има и общи неща, които така или иначе би трябвало да се следват. Има така наречения проектен цикъл, както теоретиците казват, който има отделни фази, през които минава всяко едно проектно предложение, всяко негова реализация. Важното и основното, което ние казваме, е този, който иска да пише проекти, да знае, да има идеята, да знае за какво ще пише. Защото вече отмина, според мен, периода, в който идват хора при нас и казват, аби има ни пари, искаме да ги изхарчим. Вече виждам, че при нас идват хора с ясно избистрени идеи, с ясна визия какво иска да се случи. И вече тогава много по-лесно може да им се помогне с конкретни насоки, откъде те биха могли да получат и финансова, и експертна помощ, за да могат да ги реализират. Значи най-напред идеята, конкретната визия, след това вече идват при вас за информация. Не, дори и при нас биха могли да се изчистят тези неща. Дори и при нас може да се изчисти идеята, но е важно да има някаква визия какво точно искат да направят и какво точно искат да се случи, за да можем да бъдем малко по-полезни. Иначе в противен случай, каквото и да направим, по никакъв начин не можем да помогнем на хората. Има ли интерес към програмата за саниране? Видяхме всъщност такъв интерес и в репортажа. Да. Това ли е най-популярната в момента? Не мога да кажа, че е най-популярната, но това е една от оперативните програми регионално развитие, която добре върви в своята реализация. Това е една от схемите всъщност на програмата за регионално развитие, за така нареченото саниране на жилищата. Хубавата новина е, че вече се вдигна и процентът, който може да се ползва като безвъзмездна помощ от страна на етажната собственост, от страна на собствениците. Какъв е той? Преди беше 50%, вече се вдигна до 75%. Но трябва да има някакви условия, които те да изпълняват съответно. Да, със сигурност има условия. Не всяка една от сградите може да бъде санирана. Там трябва да бъде след определена година, трябва да има определен брой апартаменти, които да бъдат обособени. Къщи, примерно, не могат да се санират.
да речем блокове, 3-етажни с 6 апартамента. А това безвъзмездно дофинансиране на санирането става, когато хората не могат да си го позволят. Всички, които искат да санират. Това е за всички, които биха искали да се възползват от програмата. Важното в този случай е, че трябва да има общо съгласие на етажната собственост. Общо събрание трябва да се събере, да реши, че имат желание да се включат в тази програма. Подава се заявление към съответния менеджер проектен. Има такава организация, която е определена също. И там вече се задвижва процедурата. Важното тук е също, че етажните собствености с тази процедура ще могат да се здобиете с така наречените паспорти на сградите, които за тях ще излязат безплатно. Това е нещо, което и без друго трябва да се случи, да, трябва да се случи. Чудесно, дараха много подробности за санирането, неща, които и аз самия не знаех. На финала сме на предаването. Какво предстои за вашия информационен център? Най-близките ви кампании? Ще има ли нещо конкретно? Най-близкото, което предстои, това е следващия наш информационен цикъл, където ще бъдем отново на място при хората с информация вече за следващия програмен период. Основно ще се акцентира. Конкретно през този месец има няколко неща, които ще се случат. Едно от тях, най-близкото, защото нямаме време за всички. Или най-важното? Лично за мен най-важното е, защото е една своеобразна оценка за работата на областния информационен център. Това е участието на наш представител края на месеца, където ще представи добрите практики на 11-та среща на Inform Network. Както разбрах, там са ви оценили много високо. Благодаря ви за това гостуване. Темата естествено е с продължение. Мисля, че бяха и максимално подробни и полезни.